ще ви покажа как да си направите най-вкусната риба. За целта ще ви бъде нужна прясна пастърва. В моя случай е наистина много прясна. Изчистиха ми я, махнаха и главата. На мен си пада честа само да махна люспите. Макар че така или иначе кожата не я ползваме. Хубаво осоляваме рибата, нарязваме си лимонче, слагаме я по средата, заливаме я с малко зехтинче. По желание може да си сложите и малко черен пипер отгоре. Хубаво омазнявате всяка една страна и оставяте да се пече на 190 градуса за 30 минути. През това време си нарязваме зеленчуците, морков, картоф, пащърнак и лук. Слагам си зехтин, осолявам, слагам малко черен пипер и накрая завършвам с една супена лъжица брашно. Всичко това разбърквам добре и след това слагаме да се пече отново за около 40 минути на 190-200 градуса. Когато зеленчуците получат един много приятен загар, значи са готови. Вадим рибката и през това време си приготвяме салатата. Аз нарязах малко спанак, добавих маруля, добавих репички, накрая добавих и малко морков, който обелих с белачката, става много добре. Овкусяваме с балсамико, зехтин и сол и след това си аранжираме в чинията. Да ви е сладко, това е наистина една от най-любимите ни вечери.